Платната и скулптурите, които са изложени в нея, представляват всъщност коледните и новогодишните пожелания на художниците. Зимно семейство е озаглавена традиционната коледна изложба в галерия Париж. Името на изложбата е специално избрано в синхрон с атмосферата на коледните и новогодишни празници, а художниците, които взимат участие, са своеобразното семейство за галеристите. В нея са представени авторите, с които работим. Галерията работи с определен брой художници, до 10 души, и с тях подкрепи в различни изложби и проекти. Тази година името на изложбата е Зимно семейство. Това е не случайно избрано, защото е в унисон с коледните празници, когато много семейства се събират понякога и от различни краища на света. А също така и да покажем на нашите автори, че те всъщност са нашето своеобразно семейство. Някои от представените творби осмислят символно и тематично коледната изложба. Такива са картините Светото семейство на Богомил Арсов и Семейство Врабчови на Рушпак. Други художници, които са част от зимното семейство на галерията, са Кирил Митовски, Бойко Колев, Цветомир Асенов, Стели Гранчаров, Джао Дзянфей и Виктор Чултарски. Освен живописните платна са показани и две оригинални скулптури от дърво и акрил на Теодор Дуков и специално направената икона на Живко Донков Свети Никола спасява моряците. Тези художници специалисти в различни стилове, от наивизма до хиперреализма. Всеки е много уникален, индивидуален творец и наистина е тръгнал по пътя на голямото изкуство. Зимно семейство е коледен поздрав към всички ценители на изобразителното изкуство, за които семейството е сила и вдъхновение. Посланието и по-точно пожеланието може да бъде само едно. Бихме могли да го открием и в картината на Росен Рашев Рушпака, Семейство Врабчови. Идеята за посланието е, че трябва да запазим мира и радостта в нашите семейства. Изложбата ще продължи до края на месец януари 2007 година в галерия Париж.